Аз съм Сабин Газават от форума. И това е, да. На 28 години съм. Да, стар съм за този занаят вече. Онлайн играя Heads Up. Основно кеш игра на всякъде общо взето. В смисъл, за да не чакам, имам акаунти почти навсякъде, игра навсякъде. Да. И това е, да. Преди съм играл Six Max съм играл, нали, доста до също и Six Max. И сега чат-пат играя, но рядко. До 2-4 играя Heads Up общо взето. Значи, нали, предсно имам банка и запълвам горе да играя, не ми е никакъв проблем, обаче то вече екшена е по-малко екшена на по-нагоре и като цяло нямам нужда от вариация допълнителна. И не ми се и чака, нали, за екшен, което при Heads Up е също голям проблем. Предсно реших да участвам, защото съм тук в момента. В Прага става въпрос. Не съм идвал специално за турнира. Тази година даже мислех да не играя почти никакви турнири, ама тъй като съм тук и си викам грехота да не го играя. И затова просто сам не съм се класирал, просто се влязох байн директен и така. Турнира, нали, организацията окей, добре беше. Слаби са играчите, нали, еджа на човек. Еджа ми в турнира е много голям, ама шанса да го реализираш е много малък и това важи за всички турнири общо взето, така че затова избягам да играя турнири. Аз съм предимно кеш играч. Вечерята беше втория ден, в смисъл аз играх ден 1Б и вечерята беше след втората почивка, което за първ път ми се случва, откакто съм играл турнири на живо и реално след това до 12 часа общо взето никакво ядене. Аз много се тилтвам от такива неща. Значи интересното е, че бях стол пияния на масата. Забравих как се казваше името му, Тадеас или нещо такова. Той накрая на миналия ден много ме тилтна, че ми беше на масата, защото не ми влизаха карти, а то срещу него трябваше да чакам някакви карти. Аз много мразя да чакам карти. И това доста досадно беше вчера. И другото досадно беше, че ме местиха като маймуна малко по масата. В смисъл, че на живата игра особено е много важно да имаш добри ридове, а тъй като малко ръце стигат до шоудаун и е кофти като те мести, защото си играеш на сляпо един вид на масата, не знаеш динамиката, нищо не знаеш и това доста ми прецака. Иначе бях събрал в началото добър стак в първата половина на вчерашния ден. Днеска пак, нали, особено интересни нямаше. Там, нали, оная ръка, дето май снимахте Асот Дама, имах аз дето спирита в одна валета. Аз имах Асот Дама офсет, той просто си беше доста тай този играч. И друго... аз стварям на Under the Gun, спирита ме колва, като аз доста бях сигурен, че има прилична ръка и с която просто не искаме трибетне. И той човека директно зад нас. Значи аз отворих на 3700, спирита ме колна и той скуизна на над 16 000, което е някакво супер огромно. Като, нали, се къмитва изцяло срещу мен, аз имах нещо 25 000, нещо такова ми оставаха или нещо така. Спирита, нали, обаче бяха по-дип с него и той фолдна валета. Аз, нали, Асой Дама, сравнително, нали, кофти, надявах се, нали, той като такъв голям рейс направи, не очаквах да има дами по повеса, но аз дори срещу Асой Попи, срещу десетки, пак не съм в добра форма и затова неговия фолд, нали, също не е много лесен, ама моя беше сравнително лесен. Паднах, да, значи с спирита бяхме на една маса, отпаднах от него. Аз, значи, двама бяхме 7 или 8 хендед, двама фолднаха преди мене, аз имах към 12 бибита или нещо такова и след това пушнах, направо опен пушнах SO9 suited и той зад мене директно от хайджека ме колна с седмици, което мисля, че е стандартно и горе-долу и от двамата. И на флопа дойде поп 7-2, седмица, но имах и флъш дрол и така, и отпаднах, ме събра. Всъщност вече не съм толкова активен, но, нали, преди повече може би съм поствал, но готина форума, в смисъл чета го редовно, просто по-рядко поствам, нали,
Нямам какво да им кажа. Успех на всички, да се развиват, да не се задоволяват с... Защото в България проблема е, че хората се задоволяват с някакви по-посредствени нива, по-посредствени успехи. Всъщност, особено в днешни дни, много работа трябва в покера и мисля, че трябва да много да си работят над играта извън масите, не само да играят. Добре, много ти благодаря. За